Здравейте, това е Hotspot, аз съм Веро, ние сме в Бургас и тук ще чухме новата песен на Рафи. Хареса ли ви? Да, беше много хубаво. Кой ще изпее? Не знам. Нека Рафи си я пее, нали? Да. Добре, как се казвате? Ирина. Силвия. Виктория. Пламена. И коя песен си избрахте? Кой ще каже песента? Коя ти? The Hardest Ever. Специален поздрав за цялата търговска гимназия и най-вече за 9 А клас и 9 Г клас. Десно, добре го каза ти. И аз цялата търговска гимназия. Ти се придържаш към нея ти. Сме на едно мнение търговска. Всички сме заедно. Добре, някой да иска да поздрави друг, освен търговската? Специален поздрав за Вирджиния, Марина и Гергана от 9 А клас. Така, ти. Аз искам специално да поздравя брат ми, Станислав от търговска гимназия. Всички сте от търговската гимназия. Всички са търговци, добре. И това е. Аз искам да поздравя специално Деница и Елеонора. Не. Те откъде са? Те са... Строителни. Не, от Тоха. Тоха, добре. Ти? От Тоха, всичките им приятелки от Ветрен, които са от Тоха. Тоха Рус. Добре, яко.